Здравейте! Казвам се Снежана Павлова и съм един от организаторите на идея Център за социално-емоционално учене. Първият такъв в град Пловдив, където обученията са преживяване, семинарите, които правим, дават една културна идентичност и социален лайфстайл. Разкажете ни повече за вашата професионална дейност. Относно моята професионална дейност мога да споделя, че съм проектен мениджър в сферата на културата и като основател на Идея Център разработваме програми за обучение и развитие, предимно личностно развитие в сферата на социалното емоционално учене. Програми, които развиват организации, личности, хора, таланти. Какво ви мотивира да се включите в Дамския бизнес алианс? Ентусиазъм, че ще срещна много дами, които са вдъхновяващи, че ще бъда част от една общност, където заедно ще добавяме стойност и ще създаваме, ще творим, ще имаме много общи преживявания. Какви социални каузи подкрепяте чрез вашата професионална дейност? Идея Център за социално-емоционално учене има една основна мисия да помага на хората да придобиват нови знания, като ние сме насочени да подкрепяме социално, да откриваме нови таланти, да помагаме на деца, семейства, които искат да развиват своят път личностно, да се развиват, да се надграждат. Това е място, където искаме знанията, които ще се придобият, да дадат възможност не просто да знаем, а да бъдем съпричастни, не просто да учим, а да имаме възможност да се развиваме, не просто да сме идентичност, а точно да създаваме общност. Как смятате, че вашата дейност като посланник на Алианса ще допринесе за обществото? Смятам, че това, което правим, е наистина стойностно, наистина необходимо и винаги съм смятала, че заедно можем повече, каквото е и мотото на Пловдив. Какво послание бихте отправили към жените, които тепърва започват своя професионален път? Да имат най-вече вяра и да не се отказват да следват пътя на сърцето. Колкото и да е трудно, да търсят хора съмишленици и други такива вярващи в тяхната идея.